Здравейте, пътешественици! Добре дошли в нашия канал, посветен на духовното пътешествие на вярата едно приключение на духовно израстване и напредък. Подобно на Християн от безсмъртната творба на Джон Банян, пътешественикът, всеки от нас е на приключение, движейки се през местностите и пейзажите на духовния си живот, докато напредва към небесния град. В пътешественикът ставаме свидетели на борбите, победите и преобразуването на една душа, търсеща по-дълбоко познаване на Бога. Тази класическа история обобщава какво означава да се впуснеш в едно пътуване, изпълнено с предизвикателства, но също така и с огромна радост и удовлетворение. Като съвременни пътешественици, ние се сблъскваме с собствените си изпитания и съблазни в днешния свят – като често се чувстваме обзети от съмнения и несигурност. Тук, в нашия канал, ще изследваме какво означава на практика да израстваме духовно и да следваме Господа. Заедно ще навлезем в основни теми като молитва, изучаване на писанията, последователство, общение и поклонение. Това са елементи, които подхранват душите ни и ни приближават към Бога ще споделяме прозрения, материали и насърчения, за да ви помогнем да се ориентирате по вашия личен духовен път. Подобно на пътя на християн, духовното ни израстване изисква постоянство, размисъл, а понякога и смелост да преодоляваме препятствия. Ще обсъдим значението на спътниците във вярата, тези, които вървят заедно с нас. Докато се движим напред, ще споделим лични свидетелства – Практически инструменти и библейска мъдрост, за да укрепим решимостта си. Смятайте този канал за сигурно убежище за колеги-пътешественици. Тук ще се изправим срещу съмненията си, ще отпразнуваме победите си и ще се захванем с приключението, което предлага вярата. Независимо дали току-що започвате пътуването си или се стремите да задълбочите връзката си с Христос. Тук има място за вас. Ще има възможност за въпроси и отговори, като ви каним да задавате въпроси и да споделяте своя опит, за да можем да се учим заедно. Надяваме се да изградим общност, в която да се насърчаваме и изграждаме един друг, напомняйки си, че всяка стъпка към Бога има значение. И така, пътешественици, готови ли сте да се впуснете в това пътуване на духовни открития с нас? Натиснете бутона за абонамент – Включете известията и нека заедно извървим този път, стъпка по стъпка. Не забравяйте, че всяко пътешествие започва с една единствена стъпка. Благодарим ви, че се присъединихте към нас днес. Нека пътуването ви бъде благословено и нека намерим духовна радост и удовлетворение в предстоящото приключение. Ще се видим в следващото видео.